щъркелови празници, поетични четения, село Поповяне. Най-светлите дни и красотата на природата сега. Господ просто нощта ни възнагради. Този дъжд е специално за нас. Поздрав! Природата цъфна, всичко е зелено и птиците са разкошни. Разкошни. Поздравявам всички дошли поети да ни отворят очите към красотата на света и хора от селото дошли да чуят. Давам думата на Бойко Беленски да обяви как ще започне програмата. И от мен добре дошли. Вчера на всяка Поповяне температурата беше 38 градуса. Очаквах град, но ни се размина, а преданието казва, че там, където има щъркели, освен че живеят много добри хора, там град не падало. Така че да се надяваме, че това предание във веки веков ще се изпълнява. Добре дошли на всички гости, постепенно ще ги представям, а сега вас ще ви приветства новосъздадената вокална група за народни песни от село Поповяне. Заповядайте!
дебют, така да се каже, на нашето щъркелово четене, поетично щъркелово четене, макар че те имаха една изява малко преди това, в центъра на селото. Но се радвам, че така успешно се представят подрастващите от Поповене. След известно време ще ви поздравят с още две песни. А сега искам да ви представя нашите гости. Първо ще дадем думата на представителите на Асоциацията на младите писатели. Доведе ги моя колега и приятел Тео Буковски, който е член на управителния съвет на Съюза на писателите. Освен това, заедно сме в кабинета, в клуба на писателите-криминалисти Саламандър. И ако някой припадне случайно от възторг, да знаете, няма страшно. Той е дипломиран лекар, GP, така че може да окаже помощ. Те ще представи представителите на асоциацията. Аз благодаря на Бойко за поканата, която отправи към Асоциацията на младите писатели. За трети път съм в Поповене, пак на негова покана. Последния път почти бяхме стигнали до Поповене тук с една група, но се загубихме и слязохме вместо Поповене да му дойдем на гости, слязохме от Ярлово. Но това е наистина уникално село. Не виждам, не знам поне някое друго село, което, освен щъркелите, по което това е за рекордите на Гинес, сигурно няма друго село с толкова щъркели, но друго село, което е заобиколено от 4 планини, аз не знам. И ние сега ги уточнихме: Плана, Рила, Верила и Витош. Да, Витоша няма как да я забравя. Сега дойдох с 3 поетеси, защото аз не пиша поезия, той не разрешава криминални, нали, така четени тук. И поканих 3 поетеси от... Тъй като почнахме с най-младите, сега ще минем малко, ще качим леко възрастовата категория. От младите писатели, но са 3 поетеси. Първо ще ви представя Десислава Савова. Тя е майстор на най-кратката форма на поезия. Тя ще обясни точно какво и как. Но, може би в България, тя е най-добрата... Добре, една от най-добрите пишещи творци на хайко в България. Освен това е фантаст, но време пише кримки. Това е допълнително. След това представяне няма какво да чета, нали? Вече разбрахте колко съм велика. Не съм. Преди всичко трябва да благодаря на моята учителка Майя Любенова, светла и памет, която ме научи на краткост, на улавяне на мига, на 2 образа в противопоставяне. Разбира се, по-натам и разширявам тези възможности. Днес ще ви представя формата Ренсако, създадена от Масока Шики, която представлява поредица от 5 стишия, не смея да ги нарека танка, но поне когато импровизираме, да импровизираме в дълбочина. Първото такова Ренсако е черно-бяло. Празна зала. Никой не го е грижа за Лебедово езеро. Балетистите отиват в кръчмата на плажа. Малки стъпала, пръстите заровени в мокрия пясък. Вълните отмиват кръвта на белия лебед. Изгрев. Над брега на езерото старинен замък. Плъзгат се по водата 2 черни лебеди. И другото Ренсако е сред. След като разбрахте, че ме влекат фантастика и криминални разкази. Подобно на молец
Светулката запалила пожар, крилата си опърли. Сред сприхавите твари на нощта със смелост заразини. Искри на хоризонта, а рано е за изгрев. В далечината гларус, сред крясъци и суета, акорди призрачни долавени. Мирише на озон, на задоряване. Вълните се прибират. Сред водорасли на брега, назад потегля рак отшелник. Сега ще покани една от най-младите ни членове на асоциацията, Дима Кисьова, която преди 2 месеца или малко повече, 3, издаде своята първа стихосбирка "Крилати многоточия" и тя ще ви прочете няколко стихотворения от дебютната си стихосбирка. Здравейте, много ми е приятно. Току-що избрах 2 стихотворения от втория раздел "Екстрасистоли". Строеж от светлина. Направих си стени от нежността пресилена, измазвайки старателно с думи празни. Мазилката се рони, но все пак там е, има я. И мисълта за тази къща все ме блазнеше. Покрих с паркет от вяра гнилите съмнения, само здравите оставих да ме топлят, че като дойдат студове от подозренията, мръзнех и много малко ме е яд, че не довърших покрива стабилен Боже. Аз се мъчих като грешен дявол със строежа. Да, майсторите казват, по-иначе може, и пластмасата на покрива лепят и режат, кабели, разплетени за други светове, но просто аз от тях не искам да се уча. Не всеки в този дом добре дошъл е, само онези на душата ми са учили. И понеже поетичната книга е озаглавена "Крилати многоточия", там има много полет, много птици. Ще ви прочета и едно друго пак от "Екстрасистолите", преди да отлети. По пътя отолих си бесовете с росата, която огънят сърдечен ми остави. Сребърни струни тук-там по косата ми свирят заедно с детските рани. Заспали се страховете на меки вълни, под тази мелодия наглед невъзможна. От въртеното пръстът почти не боли, а се пъстрят красиви макове, Боже, и светли поляни, окъпани в свежест, по водопади се возят и ми надничат. Носи греховете си с по-малко тежести, знаеш, душата ти е просто едно птиче. Благодаря. Тъй като Поповене, освен че е между 4 планини, се намира и между 2 столици, между София, столицата на България, и зимната столица на България, Боровец. Илияна Делева, която пък е авторка на стихосбирката "Столица" или "100 лица", сега може би ще ни прочете нещо свързано с 100 лица или с столицата на България. Ще видим. Чуй се като чак горе на сцената. Здравейте. Всъщност, нито са 100 лични, нито пък са 100 лични стихотворенията в тази единствена моя поетична книга. Тъй като и мен понякога му увличат източните форми, аз не посмях да ги нарека с тяхното академично име, кръстих ги морени, както са морените, по които палаво тичаме, качвайки Витоша или слизайки. Но избрах да ви прочета от онази част, която нарекох "Човекът".
два портрета. Всъщност ще започна, като се говори за столица и за другата, за старата столица. Стойката й, изправено горда, посреща и изпраща пътниците на автогарата. Достойна е за модел на паметника Майка България, а прегърбено очаква подаяние пред павилиона с дюнерите. Опитва се да си преправи гласа, но е видно, играе роля. Замислям се, каква ли роля е имала просекинята преди да застане там и да започне да посреща и изпраща гостите на старата столица. И другото също посветено на случайна среща, пак случайна, с жена. Тя спря до мен. Не попита, искам ли да слушам цели 3 спирки. Бистри политиката. Разказва ми живота си и този на близки и далечни, непознати за мен и толкова еднакви. Дори не я опътих за посоката. Но тя говори, спретна бърз анализ на здравната реформа. Сподели за изборите и надеждите в живота си. Навярно мислеше, че няма да се срещнем отново. За някакви 3 спирки ми подари цяла сага или поема на самотата. Благодаря ви. Традиционно ни гостуват и нашите съседи, по-големи брати от Самоков. Там е доста силна групата на писателите. Обикновено идват повече. Днеска са само 2, както се казва, малко, но качествени. Между тях е Иван Ненов и предлагам първо, който е член на Съюза на българските писатели, но предлагам първо думата да има Майя Малкова. Малканова, извинявам се. Здравейте! Аз съм абсолютен любител на поезията и на писането, така че нито съм издала някаква книга, нито ще издам най-вероятно. Обаче пиша. Важно е да се пише. Затова едно мое стих ще ви прочета. Така, ще умра сама като куче. Може в някоя кръчма, може на някой баир, на завой, кръстопът, под лавина, на свлачище или просто на път. Ще съм търсила дълго, ще съм бродила, тичала, следвала, лазила по него. Фреди, Джак, Жоро, Боян или просто Исус. Ще съм обичала някого, нещо, детето, света, накрая и себе си. Ще съм знаела за големите пламъци, дето бързо горят. Ще съм знаела, че ще умра сама някъде като куче, за да не съм с мъждукащите, спокойните, старите вълци по диваните пред телевизорите, здравите и удобните, съгласните люди. Това е едното и... И още може би кратичко, защото обичам много да бягам и след природа и да планинарствам. И това ще ви пише също. Тръгните цъфтят. Източили са врагове нагоре, разпелили гудли, представят се в целия си блясък на утрото. Смирените дърви наоколо са станали храна за кравите отдавна. Явяват се тук-там в формата на тор. Докато тичам по сутринта, разговарям с тъмните на август. Те са единствените ми сродни души. Някак блясъка в очите на Тело, защото той е планинар и вече ще минава явно през Самоков, когато обикаля. Това имаш думата.
ще ви прочета едно стихотворение, което спада към така наречения жанр еклоги. Тоест, това са пастирски стихове, защото те ще ме върнат към моето детство, а то е било преди повече от 75 години. Аз пак съм онова пастирче, с баща си, що пасе овцете, бълбукащо студено вирче, с усмивка гали всяко цвете, горя от жажда за водица, от кладенеца под гората, в кръсталака маха птица и носи ме с попътен вятър. Къде съм днес, прострял на ръцете към разцъфтялата иглика, заграбил залезът сърцето ми с шепот недочут ме вика. Приятно бях изненадан, че имаме още една поетеса в село Поповане. Обикновено Райна се изявява от село Поповане, а сега ще дам думата на Милена Френкева. Съседните, защото аз вече се считам за Поповане. Веднага ще питам от кой род? Няма такъв род от Поповане. Няма такъв. Ще разнищиш. А на баща ви кой? Ами аз съм племенница на Георги Стрелюк, който е бил кмет тук, всъщност на неговата сестра Милка, аз съм дъщеря. Така че от Стрелювия род съм. Браво. Ами сега ще ви прочета едно стихотворение за щъркелите. От Повяне е любимата къща на щъркелите. Прелитат, щъркелите се завръщат, под пролетни от слънчеви лъчи, по Повяне любимата им къща ги чака, от възторга си мълчи, че сеят си гнездата като памет за чиста, неописана любов, живеят за да се обичат само. И всяка пролет е живота нов, с пера творят го сламки, рожби свидни, и всеки миг е извървян котнеж. Изгушени в гнездото, щом ги видиш, щастливия им код ще разбереш. И сега ще ви прочета едно лятно стихотворение, защото е лято, красиво, щастливо, топло и котнежно. Денят е нацъфтял като мушкато. Денят е нацъфтял като мушкато. В ласката му слънчева пътувам и изкъпвам се в диненото лято, до морското ухо и се дочувам. Ленива съм да бъбря на вълните, лежа като мастилена медуза, допряла до лицето на звездите, най-детската си непорасла буза. Живея в озрелите минути, които се изливат в необятност. Мечтите ми в живота необути порастват до морето и обратно. И ще завърша с едно стихотворение, което се казва Летен стаж. Изгревът е на морето, а морето е пред мен. И копнежът е преплетен с бриза тих и укротен. Колко много ми се иска все така да съм на плаж, мен морето да се плиска и да трупам летен стаж. И ви пожелавам и вие да трупате. Милена, ако кажете, че сте туристка, ще спечелите Тео Буковски за гарант за Съюза на писателите. Не само. Аз ще ви стана втори гарант. Така, а сега отново имат думата за поздрав, за изпълнение нашите от фолклорната група, от Поповане. В случай индивидуално изпълнение.
Това беше изпълнението на Магдалена. Пожелава ми от Поповенската сцена да мине през фолклорното училище и да стигне до големите сцени на България. А сега продължаваме с традиционните ни гости, които неведнъж са гостували в Поповене. Първо ще дам думата на Анелия Сангилевич. Ще се опитам по азбучен ред, за да не се сърдат, който, разбира се, ще бъде нарушен, защото имаме много музикални преходи и трябва да балансираме нещата. Анелия, микрофонът е твой. Само да ви кажа, тя е колежка издателка, детска писателка и, разбира се, поетеса за това. Присъства като поетеса. Благодаря за представянето. Неведнъж съм идвала тук и даже имах едно наградено стихотворение, което се казва в Поповяне, защото бях вдъхновена от тая прекрасна природа. И сега ще ви го прочета отново. В Поповяне. Пръскат дискретно кукичета облаче аромат. В мен се пробужда момичето сред нахлулия пролетен свят и ме понасят щъркели, чудя се на къде. Рила, Верила и Витуша ме засланят от ветрове в кръг, защитен от грижи, в мир, тишина, лъчи. Ще се разтворя сред ближните, както тук се разлистват гори. Штрих панорамата, плана крие в шепа сълце. Звън от неделна камбана ми поднася с молитви небе. Пази гнездо всяка къща, чака щъркилов знак. На доброто с добро отвръщам, сято спомени връщам се пак. И е задълго Поповяне делничния ми ден, като трапеза, приготвена за странник след път приютен. Много ви благодаря за това стихотворение, просто вие ме вдъхновихте да го напиша. И понеже тук вече сме в лятно настроение, но слава Богу не с температурите от вчера, да ви поздравя и с едно лятно стихотворение. Докосване. Сладни по презряло лято, по устните ми полепва. Разхвърля пурпур и злато в знойно великолепие. Ширва се щедро, замира в блясъци и полусенки. Гореща благословия за мене, мимолетната. Дар незаслужен, не чакам, като от райска градина. Пърха смутена душата гола с листа от смокиня, лятото пак ме докосва. Тихо с ветрец ме облича, ласкаво и медоносно учи ме как да обичам. Обаче детска по нещо тук щъркили на идват. Деца. И винасят деца да се множи това българско. В всяка Поповене ще има кръщението като седмица, а след 2 седмици годеж. Това е чудо, някакво чудо. А сега думата ще има Веселина Иванова. Ами, тя, освен че е поетеса, радвам се, че аз съм и издал една от сбирките. Ще ти дам микрофон надолу. Тя е още талантлив организатор, защото е организатор в читалище Братя Миладинови и Княжево. Въобще, наш човек. Благодаря. Моите стихове, които съм избрала, са малко контрапункт на всичко, което се чу до сега. Леко ироничност на мигане. И реших да не споделям любовни въздишки, а една равносметка за 60 годишните.
Мъжа на 60. На 60 мъжа е детрониран, а често вече има и рога. Рога е от частта си, стресиран се, търси той в другите вина. Не стъпва вече в залата за фитнес, прикрива своето бирено шкембе, запалил пура, пушил пара в унес, готов е да почерпи питие. За силиконовите хубавици вече е Чичко, който е случайно тук. В герой ще се превърне някой вечер стоварил върху бармана юмрук. Мъжа на 60 е бог във фейса. Със собствен бизнес, яхта и коли, той кани на вечери, на круизи, живее тайно в женските мечти. Когато срещне влюбени в парка, ще цъка като механизъм стар. Поняк ще сложи в чая си от лайка, прилиства вестника си, стар другар. Понякога е излязъл по пантофи, с коншията ще се направи лав, ще разменят рецепти за компоти, за таз кебаб, туршия и пилав. Мъжа на 60 е в стихия да пише мемуари до зори. Душата се разкрива на хартия, но все е заключен, дневника държи. И жената на 60. На 60 жената всичко може. Тя вече покорила е света. Претопля супата и брачкото си ложе и не пропуска флирт. От суета ще каже чедо на невръстната си внучка и даже ще получи комплимент. С фондютен прикрива всяка бръчка, но още носи смело деколте. Тя ще се тагне царствено във фейса, подканяйки приятели за лайк, и с фотошопа ще намигне най-се, припявайки рефрен от Life is Life. По-женски е щастлива и нещастна, усмихната и тъжна, две в едно. Непоправимо романтична, властна, тя води в танца на житейското танго. В тестето карти тя е дама пика. Не можеш да я цакаш до зори. Мъжа на 60 вале с пътия, сам се прецаква и отдавна спи. На дамско суаре жената може мъжа да сложи на пиедестал. Така ще завиждат всички. Боже, нима ли ни направите от кал? На 60 жената ни пука с приятелка да влезе в ресторант. Да пинат по едно, а не от спука с мъжа се да делят един диван, да гледат тъпо телевизора на среща и да подритват стария си пес. За утрешния ден съм с надежда. Ще бъде по-добър от днешното ми днес. А сега думата ще има Деница Йотова, която е полиглот, знае няколко езика, която е работила дълго време в чужбина. За последно май Германия беше. Ако иска, тя ще добави нещо. Тя каза: моля ти се само с една дума. Талантлива. И съм щастлив, че аз съм издателя на първата и стихосбирка. И скромна не иска да бъде записана.